Здравейте на всички. Започвам поредица на The Forest. Не знам какво се прави в нея, така че ще е малко трудно. Тук и мой приятел е с мен, да знае, че и той се чува от време на време. Сега тук е ни самолет, като се профира и пица. И не знам какво правя. Интересно. Така, играта... Сега за първи път игра, моят приятел до мен знае. Тук има и куфари. Това се отваря. Авия. Не, това скрит самолет. Охо, видях как се отваря. Окей. Да. Палката, ето го им бе. Инвентарито. Така, братвата. Не като за начало мисля да си направя една малка къщичка на такова. На брега. И така на брега, ако си направя една малка къщичка, пък ще видим какво ще се случи. Не може. Така, айде сега да се насочим към брега. Ето въобще. Трябва да взема всичко нужно за оцеляване. Да. Така, всичко нужно за оцеляване трябва да взема. Що се прави? Стопка ми се такова. Ние ми за палка се. Да, белта ли? Не, това скъпа. Ще отворя то. Еш, защо така? Така, тук е някаква Survivor Book, окей. Ще я разбира после. Така, играта е дура. Видях. Еде. Така, успех. Така, с Shift бързо стичам. Чух някакъв звук. Ого, куф. Който го лъкна. Само канибалите да ми нападнат, това ще е кофти. Малко глупо. Да. Може, не, това е лодка. И моят приятел ми каза, друг, нали не, то ми каза, че е виждал зомбита, демек канибали в водата. Моята версия не е новата, не е 7, не е версия 7, а е версия 6. Има това. Да. На тази версия не може да се правят къщи на дърво. Да, къщи на дърво. Това тук е. Как? Ама нищо. Не трябва. Не. Дето ми изпрела това нещо. Просто звезда. Дали муза. На сянката. Да. Бъгава играта, е то много. Да, ма трябва да цепа от некъде дърво, ето дърво. Ето като цепа дървата и те така. Остават никога. Нещо гадно. Това там горе плуваш. Мам се видя канибал. Нещо известно. Значи, да, я... Не знам какво да... Мислех да започваме поредица на това съм се казал. Сега цепим това да бъде. Може.
Малко е бъгала игра. Не се вижда, че е. А, не. Разкива по-там нагоре. Точно да си. Не се сеща. Опа. Ада. Бега. Не са трябва да се разпръсна. Да, ето. Опа, бе, там. Да, и аз сега да отворим. Да, ще отворим. Да не е ча така, да не е какво. Е така. Знам. Камъка, значи трябва да 10 малко пръчки. А, да. От там мани. Ама. Още 4. 4 тоса не виж. Явно. Майхелка. Лично плаве. Или без зайца. Это просто. А. Это крак. Я знаю, что. Да. Я само спокойно вентилирую. Nic, no to jest to, tam jest to. Nie, rozpraw, to jest pałka. Tak, to znak. Nie, to jest tak. A, da, solo. Da, sa stacji, no nie wiem. Tylko, a mi napadna w tym walcie, w szkopu będę się grał w dwa prezenta. Само я видях какво и ма не падна един канибал и веднага я изключи. Да. Са е такова. Да, сега трябва да се... Не мога... Поне от мои приятели съм чувал, че мога. Явиме в... Стикхолдър, това е нещо скорча. Ето това са някакви стени. Да, това е... Маса. А, ето капани. Капани, да. Да, това трябва да си го сложа, прав си. Така, има в другите епизоди... А, какво? Лодка. Не, това е... Не бе, видях лодка. Имам лодка. Да бе, ама това е за... Това пак е някакъв капан. Да, за зайци капан. Какво е това? Hobgoblin. Капани е... Да, тия са. Окей. Това е тук. От нас. И това мисля да е за първия епизод. И това беше всичко от нас.